ще те покаже. Кученцето как прави? Ами котенцето? А магаренцето? Кравата? Жабата? Козленцето? А крокодила? А крокодила? А крокодила той е ням. Присече толкова се голям. С уста зъбата гладна и грозна и грамадна. Готова за лапачка, той гони своята пляшка. Ало за нея жални сълзи рони крокодила. А крокодила той е ням. Присече толкова се голям. С уста зъбата гладна и грозна и грамадна, той гони бясно пляшката до край. Нашите животни всички са грамотни, всяко пее, кряка или блее. А край Нил, разплакан, макар и опашка в пясъка завил, мълчи унил горкият крокодил. А крокодила той е ням. Присече толкова се голям. С уста зъбата гладна и грозна и грамадна, готова за лапачка, той гони своята плячка. Ало за нея жални сълзи рони крокодила. А крокодила той е ням. Присече толкова се голям. С уста зъбата гладна и грозна и грамадна, той гони бясно плячката до край. Как животните говорят? Казва ли ни някой? Който знае, нека каже, който може да покаже. Кученцето как прави? Ами котенцето? А магаренцето? Кравата? Жабата? Козленцето? А крокодила? А крокодила? А крокодила той е ням. Присече толкова се голям. С уста зъбата гладна и грозна и грамадна, готова за лапачка, той гони своята плячка. Ало за нея жални сълзи рони крокодила. А крокодила той е ням. Присече толкова се голям. С уста зъбата гладна и грозна и грамадна, той гони бясно плячката до край. Земноглавното значи не говори, а плаче. Това се казва чудо на света. Веки веков, на Господа се помоля. Радуй се, благодатна Богородица Дево, защото Тебе изгръснат на правда Христос нашия Бог. Весели се Ти, старче праведни, който си прибегнал с горите на нашите души, даряваш нам възкресение. На Господа се помоля. Господи Боже, не става Твоето името на един на Синския Свети Дух, възлага на кръвта да продължат Вселян, който да се отревени в свято пламен и да запалят да стана криле. Отстрани от него царата нас, Буда, изпълнено с вяра, надежда и любов към Тебе. За да познаеш, че Ти вличаш Бог истинен народен Твой Син, Господ наш Исус Христос и Твой Дух. Трябва да постъпва по всички Твоя заповед да пази ръководството на Тебе, защото ако човек стори тия неща ще рече, чрез тях се пише в книгата на живота и го седи с талата на следващото. Нека се прославя върху него свято Твое име, името възлюбеният Син Господа наш Исус Христос и на животворящия Ти Дух, нека отчетивен и милостиво гледа в него. И ушите чуем гласа на молбата му, да се го в делата ни, като в цялото на потомство. За да Те величая, като се покланя и слави великото и въздишно име Ти, хвали винаги през всички дни на живота, защото Те възпря всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Святия Дух сега и винаги и во веки веков. На Господа да се помолим. Така, викам ни, които се връщат на запад към входа. На запад трябва да се връщат към входа. Започва тъмнината. Питайния отречек си от духовната тъмнина, т.е. от дявола, се връщаме на запад. Сега, от името на малкия наш, който говори Христос. Отричат ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му дяволи, от цялото му служение, от цялото му благо?
Съчетавам се, съчетавам се, съчетавам се. Съчетали се с статиката, съчетах се. Съчетах се, съчетах се, съчетах се. И вярваш в него. Казваш, вярвам в него, в Цар и Бог. Вярвам в него като в Цар и Бог. Сега следва символа на вярата, наречен символ, защото е кратко изповедание на стата на православна вяра, съдържа в себе си неговите основни спасителни истини. Той е съставен в 4 век на първите два Вселенски църковни събора и е неизменен. Така. Също ще внимателно, по-нататък ще има задача да помагаш да го опознаем както подобава. Браво! Вярвам в един Бог, Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците и заради нашето спасение слез за небесата си въплати от Дух Свети Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас пред тела понтийски и страда и бе погребан и възкръсна тия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отец и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царством ли ще има край и Светия Дух Господи животворящия, който от Отца изхожда. Кому се покланяме и славим на радост Отца и Сина, който е говорил чрез пророците в една свята Вселенска апостолска църква. Изповядаме на кръщение за прощение на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христата, къде съчетах се? Съчетах се, съчетах се, съчетах се. И поклоним се. Повтаря се, покланям се. Покланям На Отец и Син. на Отец и Син И Светия Дух. и Светия Дух. Единосъщна. Единосъщна. Неразделна Троица. И неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да спаси всички човеци, да стига до познание истината сега и винаги и во веки веков. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Душевен мир на Господа се помоли. За Светия наш български синод, за честното пресветителство дяконство в Христа, за целият църковен клир и нашия български народ на Господа се помолим. За Светите Авра, силата и действието и слезенето на Светия Дух на Господа се помолим. За да се изпрати Богата на избавението и благословението на река Йордан, на Господа се помолим. За да дойдем до това очистителното действие на Свърхъестествената Троица, на Господа се помолим. За да стане този, който се кръща в тая вода, достоен за Тленото царство на Господа, да се помолим. За той, който пристъпва сега към свято посвещение и кръщение за спасението му, на Господа да се помолим. За да се окаже син на съзнатия наследник на вечните блага на Господа, да се помолим. За да стане с нас участник смъртта и възкресението на Христа, нашия Бог, на Господа да се помолим. За да може Той да запази пеклото на кръщението и обручението в духа чисто и непорочно страшния ден на Христа, нашия Бог, на Господа да се помолим. Пресветата, пречиста, преблагословенна, славна владична наша Троица, Пресна Дева Мария, заедно всички свети, като поменем нека сами себе си, един друго и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Велик си, Господи, чудни са Твоите дела и не е достатъчно ми да възприем Твоите чудеса. Сам Ти, че колебиви цари сега да изчистенето на Светия Твой Дух, да освети тая вода и дай благословенство, където благословението на река Йордан да прибие извън тлени. Осветителен дар, чистващи грехове, предпазващ от Бог, гибелна за демоните, достъпна за вражеските сили, с ангелски сила изпълнена да бягат от нея зломислещите за създанието, защото призвах чудното славно и страшно за врагове Твоими, Господи, да се круша познака на Твой честен кръст всички вражески сили, да се круша познака на Твой честен кръст всички вражески сили, да се круша познака на Твой честен кръст всички вражески сили. Мир на всички, клонете главите си пред Господа, на Господа се помолим.
Да внимаваме, алелуя, алелуя, алелуя. Бог на Бог, който посвещава свещава всеки човек, идеш на света сега и во веки веков. Помаза се Божия раб, Стилян Стеляров. За душа ви, слуша вярка, нали се слуша? За да хода по стъпките на твоите се. Знаете, че да помажа. Така, който ще снима да застане да пренеся ставите. На кръстник вземи си таблет. На кръстник таблет. Той беше цвете се, не сме учили. Кръщава се Божият раб Стилян в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. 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 Много милостиви си, Христе Боже, наш ти, който се обличаш в светлина като здека, подай ми светло одеяние. Сега и като се приближи Исус, заговори им рече, даде се всяка власт на небето и на земята. И тъй дет научете всички народи, като ги кръщават в името на Отца и Сина и Светия Дух. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Оправдан се посетен с името на Господа нашия Бог. Ти се кръсти, ти се спаси, ти си ме помазал, ти се освети, ти се ами в името на Отца и Сина и Светия Дух. На Господа се помоля. Господи Боже наш, който по своята благост се стои в пълнотата на купола верващите Тебе, Господи, и Твоя младенец, нека се те главата на благословението. И както чрез първото самоуството от църква Ви благослови и главата на раба си, така да ни грешни. Че си Свет Божи, защото се достигне възрастта, че си се днес прави слава да видим си на блага по всичките на живота. Защото на Тебе пробва Тебе слава, че си поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Дойде ред за прическа. Пак си възможно, ще ме се Божия раб Стилян в името на Отца. Амин. Спокойно. Да къде отиваш? Кога ще имаш да ми се радваш? Сина. Амин. И Светия Дух. Сега дато ще ти е по-лепо. Амин, амин, амин. Така, ще ме запазва с помиление на Ташата. Добре. Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим се, чуй и ни помилуй. Още молим за благословие, благославен наш български народ, за цялото наше христолюбие воинство, за светия наш синод и за всички в Христа наши братя. Още молим за напростение Божие и раб Стилян, за да бъде запазен през всички дни на живота му, вярата, чисто изповедание, във всяко благочестие изпълнение на Христовите заповеди.
за милост, живот ми и здраве спасение на Божията ревиня радка възприемница. Защото си милостив и човеколюбец Бог и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух въздава слава сега и винаги и во веки веков. Христос, Тенския наш Бог, който благодаря си Христи река Явдански Иван Кръстител, по молитвите на Стан Богородица, на Свети Стилян и на всички свои свети един помилуй спаси, като благ и човеколюбец. Днес на Божията работа Костидиан се върши първите две тайнства на Светата православна църква, чрез които той стана нейн член, а именно кръщението, при което той получи своето християнско име. Ангел-пазител от Бога, който му помага да го води към добро, да го закриля пред целия му живот. И молитвен застъпник в лицето на Свети Стилян Погоница. Второ, таинство миропомазанието, при което чрез помазаното със специалното светено миро, изричането на молитвената формула печат на дара на Светия Дух, той получи неговите благодатни дарове. Нека Бог му дава всичко спасително потребно, което просихме днес за своите молитви, а именно телесно здраве, душевно спасение, духовно възрастване, т.е. да опознава святата на православна вяра с помощта на кръстницата, разбира се, да бъде твърдла вярата, неспасиста да се отдаем в любовта, да му дава Бог успех и благополучие в живота и делата му, за Божия прослава, Негово спасение и радост на всички нас. Кръстници, правата ще почти като на родител, задължението също. Да се грижи за своя кръщан, да опознава святата на православна вяра, да се моли за него, да бъдеш на негова опора, когато има нужда от помощ. Това е родителите, малко защото се не вижда. Се пречисляват детството, така че неделите правят, че не е плаща това да се представя. Водете ги страна на службата, пречислявайте ги за тяхно здраве и ваша работа, разбира се. Въвлите, до която го ще спеят, водата ще дадете на святото, после ще наползвате за пречисляване. Разберете ли? Сега. Благословение Божий ход на плоди святи всяко. Вие си научава браво. Поне ни пях. Да чуя планала. Отец види го, поне ни пях. Да чуя го на мама? Я знам. Да. Аз ще ти дам нещо. За благословение. Ето на малкия юнак. Весело празнуване ви желая и много радост да ви носи и да бере по Божия път. Амин. Давай да го проучим. Беше. Много странно. Мечка ти да замчува ли глоби, нали че да много грешки. Къде мъчна? Чакай да изтрими кадриците. Грами за прическа. Утре машинката ще играе. Стига се. Няма. Айде. Изминавай. Чакай да мога. Ради юначе. Моля, кажете